парк Розариум бе отбелязан 50-годишният юбилей на Центъра за специализация и професионална подготовка при Академията на МВР. В тържествата взе участие кметът на община Казанлък Галина Стоянова. Словото си, по повод юбилея Стоянова подчерта, че годините не са много, но те са знаменателни за усилията и професионализма на всички преподаватели и учащи се в школата, в доказването на една от най-добрите школи в България с най-добрите преподаватели и най-добрите обучаеми. През 2013 година ще напомня на вас и на моите съграждани, школата имаше едно неприятно преживяване. Или по-скоро едно време, в което тя се доказа, че е на мястото си, че Казанлък е нейното място и че тя заслужава да продължава да извършва работата, която извършва. Тоест професионално да подготвя хората, които са на първа линия в Министерство на вътрешните работи. Тогава, скъпи съграждани, вие излязохте като един на нашия площад, и заявихте, че никой не може да преформатира полицейската школа в Казанлък. Никой не трябва и да се помисля да я затваря. Единствено трябва да се знае, че тя има и е извоювала своето място тук и трябва да се подкрепя. По повод юбилея, кметът на Казанлък поднесе на директора на полицейската школа, комисарът Анас Илков, плакета на Казанлък. Приветствие към възпитаниците на школата в Казанлък отправи ректорът на Академията на МВР в София, старши комисар професор Любомир Тимчев. Този вид дейност понякога донася някои негативи, ще има и трудни моменти, но къде ги няма? Има ги в семейството, има ги на улицата, има ги в работата, къде ли? Просто трябва да ги продолеем, защото точно тази професия иска много характер, много сърце, много дисциплина, много вяра и дух, за да можете да се справите. Използвам случая да поздравя и колегите от центъра, преподавателите, администрацията. Те са избрали също една чудесна професия. Голяма част от тях са били наши студенти. Ние с гордост може да зададим това. Виждам тук Невянка, как се усмихва, тя винаги усмихната. Поели са правилния път да образуват, да обучават, да подготвят хората. След време да могат, нали, да се гордят с това, че са оставили някаква школа след себе си. Ние, служителите в академията, имаме пред ректората, никога не забравяме, че освен ректорати и факултети, има и центрове за специализирана подготовка, които, пак ще кажа, са една изключително важна част в обучението в нашата система. Водосвет за здраве и благоденствие отслужиха свещено-иконом Константин Киров със служие с старозагорски духовници. Отбелязването на 50-годишния юбилей продължи с тържествен концерт с участието на фолклорен танцов ансамбъл Арсенал, клуб за спортни танци Роза, сестри Диневи и духовият оркестър на Академията на МВР.